Брат, то ще стане тъмно аз докато го направя този видео. Аз буквално си проблях. Ах, че се шибнах. Фак! Колко от вас мразят училище и колко от вас са мразили училище? Е въпросът днес. Буквално ако сега можеш да штракнеш с пръсти и не ми казвай да не ходя на училище. Ако можеш да промениш нещо така, кое е нещото, кое би променил в училище, което да направи живота ти по-добър за в бъдеще най-малкото? Да ти помогне по някакъв начин да не ходя. Не знам. В момента какво виждам аз обвинявам нещо, обаче не знам какво искам. Буквално средностатистическия българин е по този начин. Това е така, защото това е така. В смисъл, държавата е виновна, училището е виновно. Какво искаш да променим? Не знам. В смисъл, как да ти помогне някой, като ти не знаеш какво искаш? Започвам от самото начало и начинът, по който виждам аз нещата, е, че децата все повече и повече губят интерес към образованието, към знанието. Въпросът ми е какво се е променило в образователната система в последните 150 години. Ти имаш един учебник и съответно от този учебник то може да научиш нещо. Нали? Но аз съм изпадал в такава ситуация, която всички сме изпадали в такава ситуация. Ти не разбираш какво пише в учебника. Мисъл, то е написано по малумен начин. Защо е написано по малумен начин? Не мога да ти кажа, брат. Съответно, ти не го разбираш, не го научаваш и длъжността пада върху учителя да ти го обясни. И съответно, както повечето учители правят, обясняват нещото, даже не го обясняват, ами той ако ми беше паднал на кръка факит. Какво казах? Забравях какво говоря, брат! Съответно, нещо не бива обяснявано, детето не разбира, учителя не му го обяснява, защото или учителя не разбира самия материал, за да го обясни по прост начин, а според мен едно от най-важните неща, за да си учител е не толкова много да познаваш самия предмет, ти пак може да познаваш нещата точно, които преподаваш, но да знаеш как да ги обясниш по такъв начин, че абсолютно всеки да ги разбере. Не само едно дете. Един от главните проблеми е респектът в учителите. Защо учителя не може да изгради никаква връзка с учениците? Буквално това, което се случва е, повечето от децата просто нямат абсолютно никакво уважение към учителя. Много от учителите по същия начин са виновни. Не казвам, че и децата не са виновни. Гайс, да си признаем, училище е пълна анархия. Буквално. В смисъл, как се очаква от учителя да се проведе часа, като има 20 говеда, които трябва да окрути, най-малкото. Преди да започне всичкото. Първото нещо трябва да изградиш респект между учениците. Учителя, според мен учителя е най-важната професия от абсолютно всички. Буквално учителя създава професии, ако го помислим по този начин. Нали? Примерно, ако си хирург. Ако си хирург, никой няма да ти даде да ходиш да оперираш някой за първи път и така просто да пробвам. Дали? В смисъл, научил съм всичко на теория, ама дай да пробвам да видя дали ще мога да оперирам. Никой няма да ти даде така да оперираш. Това е човешки живот. Това човешки живот зависи от това дали ти ще направиш грешка. Това е много трудно май за изпълнение да се случи. Да кажем, има добър учител и той... Смисъл, има един добър учител в училище. Той учител трябва да е буквално като пример как нещата трябва да се случват. Даден учител, за да почне да преподава, примерно, в смисъл ти си начинаещ учител, тък му научил си, в смисъл минал си през педагогика или си минал през някакво образование, което е свързано с това, което ще преподаваш, да кажем, минал си математика, нали, имаш висше образование по математика и вече си имаш достатъчно знания, за да преподаваш. Но едно е да имаш знания, друго е да знаеш как да преподаваш и как да работиш с деца, защото да работиш с деца е страшно трудно. Или го нямаш отвътре, или най-малкото си нямал опит с това нещо. И според мен, ако има един учител, който буквално да е там, да ти показва как трябва да се случват нещата, съответно, той да решава ти дали си готов да останеш сам да преподаваш на останалите ученици и вече когато минеш един етап, в който ти наистина вече можеш да си изграждаш авторитет, можеш да изграждаш връзка с тези деца и наистина да преподаваш предмета, а не просто да накараш учениците да мразят нещото, тогава мисля, че има доста по-голям ефект. Те не преподават с кеф, а все едно са там на сила. Ами, виж сега, много учители най-вероятно са нямали представа, че ще бъдат учители. Завършили са нещо, да кажем, завършили са, в смисъл, нещо свързано или с медицина или нещо такова, обаче не могат да си намерят работа. Комуникация, предполагам. Или просто наистина не могат да се оправят в реалния свят. И им остава единствената възможност да отидат и да учат. И те един вид, вместо да продължат да опитват или нещо такова, те просто се отказват, стават учители и най-вероятно повечето пъти са депресирани от това нещо, виждат трудността от това да преподаваш, защото да преподаваш не е толкова лесно, колкото повечето хора си мислят. И буквално цялата тая негативна енергия ти я предаваш на децата и когато на тебе не ти е кеф да правиш нещо, съответно децата също го намразват.
Това са хора в критическа, да си го изкарват на хора. Да, но в простия смисъл, ако нещата продължават да се случват по същия начин, ако няма контрол в училище, ако училището не се променя, това ще се повтаряше един кръг, буквално. Нови преподаватели ще идват абсолютно по същата причина, защото в училище те са нямали някакво специално отношение. В смисъл, боли ме хуя. Така е, в смисъл, на тебе не ти пука, разбирам, колкото и да не ти се вярва, живееш в свят, където рано и късно нещо такова ще те застигне и ще си: "О, ма защо е така?" Ама аз и почваш да се оплакаш като типичния българин. Ама то държавата е така, ама то училището е така, ама то е онакова, трето онакова, meanwhile, ама мене ма боли кура, брат, нема и бе за нищо. Еми, като не тъй бе, си сърбаш по парата и това е. Ако всеки почне да мисли както ти мислиш, нали, и спре да ти пука за абсолютно всеки, в даден момент ще стане една пълна анархия и просто хората ще загубят човечността си. Разбираш ли? Как да ти кажа? То е малко заразно. Не е казано всеки. Но то е заразно. В смисъл, нещата, както се случват в обществото, ако почнеш да изучаваш как разсъждават хората, кое как се случва и защо даден човек прави нещо, ще разбереш, че масата от хора повечето пъти имат по-голям ефект над един човек и това, че те са повече, правят този човек да изглежда по същия начин. В смисъл, най-проста поговорка за това е: ставаш такъв, с каквито се събираш, най-малкото. И ако ако ти почнеш да мислиш така, ти ще го предадеш на още 5 човека. И ако те почнат да мислят по същия начин, това просто става като един вирус и цялото нещо просто отива надолу. До момента, в който някой не вземе една бухалка и почне да избива всички. Не казвам, че трябва да си някакъв добряк, да вярваш на всички, не трябва да вярваш на никой, не трябва да разчиташ на никого, не на никой. Нещо, което аз виждам в България е един кръговрат, те да се каже, на тъпота. В смисъл, не на тъпота, но всеки обвинява някого за нещо, всеки е виновен за нещо и накрая ние нищо не правим. И се обвиняваме държавата, се почваме да обвиняваме училище, почваме да обвиняваме учителя, почваме да обвиняваме, да знам, брат, родителите си, почваме да обвиняваме всеки друг, но не и себе си. А в повечето случаи ние сме сами виновни за повечето неща, които се случват в нашия живот. Има със сигурност моменти, които ти не можеш да контролираш абсолютно всичко, което се случва пред тебе, но най-малкото може да контролираш начина, по който ти реагираш на нещата. Първо да имат учениците респект към съучениците си. Нещо, което Мими много ми хареса, което каза, е ученик да има респект към съученик. И към учителите, да. Но за да имаш респект към учител, той трябва да има респект към тебе и да имаш неговото уважение. Трябва да изградиш връзка, което зависи от самия учител. Учителя трябва да има това за цел, за да изгради връзка и да бъде... Защо ми идва интелигентен? Челенджър, ще те убия. Второ, да има специален предмет, в който се възпитават децата. Мими, защо си толкова умна? И учителите да променят начина на учене, за да им е по-интересно на учениците. Мими, за президент! Буквално от всичко, което каза Мими, съм напълно съгласен. Какво ще кажете ви? Я гледай, каква яка снимка имам. Чакай. Брат. Защо? Колко години? Чакай. Колко бе? Може би 7? Колко пръста? Това са 8. Колко е 7 пръста? Е така бе, тапанар! Тапанар! 7! 7! Верно гледа в душата. Бах ти психопат. Си нормален. Ето, нормален. Си? Нищо нормално. Аз мисля, нищо не е нормално. Мисъл, комуникирам нормално с теб. Как така съм се побъркал? Всичко е нормално. Брото ме погледна в душата. Добре, това е крейзи. Ето, вижте, вече е нормален. Оправи се. Не е нужно да гледате другите неща. Накрая беше нормален. Не гледайте лошата страна на нещата. Цялото нещо според мен трябва да почва още от първи клас, нали, детската градина. Сега не мога, брат, да мисля за всичко, но първи до 7 клас, да кажем в Япония, няма оценки. Децата биват учени на най-простите неща. Естествено, имат, кажи рече, същите предмети, но те учат така нещата, че да ги научат, а не за да си изкарат оценка или да минат класа. Другото нещо, което те учат, е как да функционираш в обществото, защото класа е едно малко общество, малко или много те подготвя за реалния свят. Как да комуникираш с връстниците си и най-малкото как да бъдеш човек, да те учи на възпитание. Това нещо, поне в България, аз не го виждам. Колко учители сте имали, които по някакъв начин са променили живота ви?
говоря в положителна посока. Колко учители може да назовете, които да кажете, след срещата ми с този човек, мисленето ми тотално се промени и най-малкото той успя да ме насочи в нещо, в което аз искам да се развивам и ми даде тая любов към този предмет, да кажем. Колко учители може да назовете? Тук правилният отговор, защото има и правилен отговор, е 1, максимум 2. Моят отговор е... нека да помисля. One eternity later. Имал съм уважение към учител, но предполагам не ме е насочил към нищо съществено, те да се каже. Но да, имало учители, които съм имал уважение към тях, със сигурност. Които не са се държали надменно, нали, ако мога така да се изразя, да се възползват от правата, които имат над учениците, нали, че тяхната дума е закон и съответно ти, когато си комплексиран, не знаеш как да комуникираш, съответно, и децата не те слушат. Common sense. Според мен, от самото начало трябва да има някаква промяна. В смисъл, училищната система със сигурност трябва да се промени из основи. И не мисля, че само аз мисля така. Да има най-малкото предмет, който да те възпитава. Защото това родителя да те възпитава е едно, но ти прекарваш половината от времето си в училище. Ти искаш или не искаш, ти се възпитаваш от средата там. И когато средата там не е благоприятна за теб, съответно, твоето възпитание не струва. И съответно, какво се получава? Различните деца биват тормозени, психически, физически тормоз се прилага ежедневно в училищата, нали, няма какво да се лъжим. И когато минат една, втора, трета година, едно дете вече възприема това нещо за нормално. Дали то тормози някой или бива тормозено, то вече го възприема за нормално, защото никой не е направил нищо по въпроса. И въпросът ми е как се справяш с тормоза в училище. Мисъл, ако ти беше тормозен, какво би направил и ако ти имаше силата да помогнеш по някакъв начин, какво би направил, за да помогнеш на това дете, за да спре да бъде тормозен? А вие ако бяхте заобиколени от шимпанзета 8 часа дневно, които се правят на мутри, ще ви се бачкали като даскали. Аз съм заобиколен от в момента колко? 9 шимпанзета, в момента съм заобиколен от 9 шимпанзета и говоря някакви работи. И комуникирам нормално с вас. Защо мога да комуникирам нормално с вас? Моля ли ме обясниш? Ядосвам се, разбираш ли? Току-що ви нарекох шимпанзета. Или докажете, че не сте шимпанзета. Докажете, искам да кажете, не сме шимпанзета, ние сме умни хора. Брат, сега ма клипва! Нищо не съм направил! Защо ма клипваш? Какво направих, че да ма клипнеш? Дай да видим. Не ви ли мяза малко... Просто, не знам, просто говорим за шимпанзета. Не ви ли малко мяза, той горе на шим... В смисъл, реакцията му не е ли същата като на едно шимпанзе? Поне аз това виждам. Виж, интелигентната шега. Има ли интелигентната шега? Я да видим. Скача като такова. Ще предложа, че това е опит да ме поставиш на еволюционна линия, която дори ти не си напълно проумял. Защо съм толкова задълбочен? Защото дори едно шимпанзе би бил... би разбрал границите на собствения си хумор. Би ли разбрал едно шимпанзе границите на собствения си хумор? Не, аз мислех! Какво говориш, ще забравих? Шимпанзето има ли хумор? Шимпанзета май имат хумор. Те правят някакви маймунджелъци и се хилят. Подиграват се на някакви хора, на някакви шимпанзета. Имат хумор. Значи шимпанзето разбира границите на своя хумор, но аз съм по-ниско еволюционно от него и не разбирам. Нещо, което се сещам дядо ми, което викаше преди е: как знае едно животно къде го сърби? Как едно животно знае къде го сърби? Същото е. Как знае едно животно? Смисъл, котката, как знае къде я сърби, че да се почеш? Да, но ти е нужно училище 80% от хората. Да трябва да го имаш, но не ти е нужно, така, и да си ебеш майката на мозъка с ненужна информация. Мисъл, най-малкото, за да ти работи мозъка, ти трябва да го ползваш. Не ми харесва начина, по който учениците възприемат училището. Не ми харесва начина, по който учениците възприемат знанието, защото когато чуем за думата учене и това да трябва да прочетеш нещо, да трябва да научиш нещо, да трябва да направиш нещо, винаги гласът ти е негативно. Защо тогава, преди да започнем училище, децата са толкова любопитни, винаги питат, винаги търсят отговори на неща, които са около тях, изследват света и в момента, в който те биват затворени в училището, налагат им се правила и не им се обяснява защо уча аз това и защо ми трябва този предмет в училище. Ти му даваш информацията, не му я обясняваш като хората и не му даваш и причината защо той има нужда от те. Колко от вас мразят математика? Колко от вас не са били добри по математика, брат?
Нали, аз говоря като човек, който никога съм нямал проблеми по математика. Не, никога съм нямал проблеми, но да кажем, че математиката ми е била по-лесна. И съответно, аз, който съм нямал проблеми с математиката, също съм си задал въпроса, които и моите съученици си задаха. Защо ми трябва да знам какво е тангенс, котангенс и така нататък? Защо ми трябва да знам Питагоровата теорема? Защо ми трябва да знам геометрия и така нататък? След като аз няма да уча нищо свързано с математика. Отговора на въпроса защо учим математика? Давам ви предмет, за който аз знам отговора. И не защото ще ти трябва в университета или пък ще следваш нещо свързано с математика и ще работиш нещо свързано с математика. Не учиш математика заради това. В училище учиш математика, за да може дял от мозъка ти да се развие по такъв начин, че след време ти да можеш да разрешаваш проблеми. Буквално. Математиката е решаване на задачи, решаване на проблеми. Минаваш през едно решение, второ решение, трето решение, за да намериш правилния отговор и съответно да решиш проблема. Знаейки това, когато да кажеш на едно дете това нещо, поред вас то би ли учило математика? Най-малкото. Защото рано или късно всички се сблъскаме с дадени проблеми. Проблеми в работа, проблеми в университет, проблеми в реалния живот и ние не можем да се справим с тези проблеми. Тая тема като цяло за училището е много комплексна. Това не е въпрос, на който просто правиш така и знаеш отговора или просто се случва. Смисъл, това е нещо, което цял свят не е намерил пълното решение на цялото нещо. Просто никой не му се занимава да говори за това нещо, на никой не му се занимава да оправя нещо, всеки просто мрънка. И то просто става един кръговрат. Чай изпочина малко. Хамза. Чай пием малко водичка. Имам папка. Просто никой не говори за тези неща. Или поне аз не мога да намеря някой, който адекватно да изказва някакво мнение, да дава някакви решения, най-малкото да говори, в смисъл да се говори за такива неща. Защото ако ние не говорим за тези неща, те си остават като проблем. И целият кръг просто се завърта и нищо не се променя. В смисъл, буквално тъпчем на едно място. Чакай. Хамда. Майко, заспах. One eternity later. Може да завършим с нещо позитивно в образователната система. Чакай малко. Той. Има, със сигурност има. Има образователна система. Това е позитивно. Има образователна система. Радвай се, че има образователна система. Може да няма образователна система и да сме всички галоши. Да, има образователна система. Просто трябва да бъде променена. Трябва да бъде фиксната. Но това няма как да стане, ако всички просто мрънкат и не знаят дори за какво мрънкат. Защото колкото повече задавам този въпрос, толкова повече различни отговори виждам. И толкова повече различни проблеми виждам. А що има проблеми, просто трябва да се разсъждава на тях, предполагам. Не виждам никой да говори за тях. Просто търсим проблема на грешното място. Защото ако образователната система бъде променена, ако образователната система почне да функционира правилно, буквално всичко нагоре се променя. Ако няма една добре изградена основа, къщата пада. По същия начин е с образованието. Май това ще е. Много лошо гледаш.